За четвърта поредна година Казанлък бе домакин на турнира по пожароприложен спорт за Купа Севтополис. В него взеха участие 5 отбора от цялата страна, сред които пожарникари от регионалните дирекции от Бургас, Плевен, Враца, Кърджали и Стара Загора. Състезателите премериха сили и в 4 дисциплини. Лично аз и в личен и в служебен план съм много доволен, тъй като турнира премина при едно приятелски взаимоотношение между клубовете. Състезанието се проведе в 3 дни на 2 спортни площадки. Едната беше на стълбата в пожарната в Казанлък, а другата тук на градския стадион. Използвам повода да благодаря на община Казанлък за прекрасната пътека, която виждате. С тяхно съдействие и наша подкрепа я направихме през тази година, за да могат на тартан да тренират и състезават нашите пожарникари и да добиват по този начин много по-добри, включително и професионални умения. Крайното класиране с най-добро време на първо място се класира отборът на Враца, следвани от огнеборците от Плевен и Кърджали. Дисциплина изкачване със штурмова стълба с злато се окичи Християн Христов от Плевен, а със сребро и бронз Стоян Узунов от Бургас и Христо Христов от Враца. В надпреварата в дисциплина 100 метрова пътека с препятствие първи се класира Диан Огнянов от Стара Загора, втори Стоян Узунов от Бургас и трети Венелин Георгиев от Враца. В двубоя със злато се окичи Стоян Узунов от Бургас, със сребро Венелин Георгиев от Враца, а бронза грабна Христо Пеев от Стара Загора. При пожарна щафета 4 по 100 метра с препятствие първи станаха пожарникарите от Враца, следвани от огнеборците от Бургас и Плевен. През тази година се проведе надпреварата за купа Фокс 4. Успяхме миналата година да се включим в един проект и закупихме най-новата, най-съвременна пожарна помпа. Тя е Fox 4 Sport, специално за състезание е произведена с софтуер, който дава много по-високо налягане и по-бързо засмукване. И направихме тази купа на този формат на Купа Севтополис, да има състезание и с новата помпа, за да видят другите отбори как работи, да я, както се казва, да я пробват. За първ път в България с тази помпа се провежда състезанието. И това е бъдещето, тя е с много по-добри параметри. Видяхте и вие резултатите коренно се променят, когато се провежда опит с нея. Първенец дисциплината Фокс 4 стана отборът на Кърджали, следан от Плевен и Стара Загора. Комплексното класиране на трето място РДПП на Кърджали, на второ място отбора на РДПП на Плевен, първо място отбора на РДПП на Враца.
чека, стоеш.